осъзнава наистина това от тези всичките ми очаквания. Има повече хора да представят в Пазарджик. Наистина благодаря на всички, които били по време си да дойдат днес. Както знаете, ще представим моята дебютна стихосбирка. Малко късно като време, но мисля, че на време. Първо да дадем думата на председателя на читалище култура, които бяха така любезни в лицето и на Силвия, на Виолетка, да ме поканят да представя книгата и тука. И премиерата след София и Пазарджик е именно тук във Ветрен дол, моето родно село, което се свързва много с годините. Тук съм израснал, тук живеят родителите ми, тук идвам с удоволствие, така че благодаря, че ме помните залата. Първо, господин Конопиш ще каже няколко думи, след това и Илия Михайлов и ще продължим. Здравейте на всички! Както знаете, Сашо е наш приятел, Ветрен дол, винаги се е отзовал, когато сме го помолили за нещо, винаги се е отзовал. И тя да ми поредната книга да представим. Той ще ви разкаже най-вече за книгата. И това ще се отнема за каквото на Ветрен дол. Здравейте и от мен. Аз се казвам Илия Михайлов и представлявам дружеството на българските писатели. Ще имам честа и огромна отговорност да представя моя приятел и Сарапи Сашо, неговата книга по-точно. За мен е огромна чест да бъда тук сред вас и така благодаря от своя негово име, за това, че отделихте от своята събота за нас. Само едно нещо, Сашо и това място са свързани, това е много специално за него, той го носи в душата си, в сърцето си, разказваме с такава любов за всички места, които сега обиколихме набързо. Аз лично идвам тук за първ път, много ми е приятно, много интересно, имам чувство, което се намира в една прегръдка на Родопите, много е красиво, надявам се така да ви бъде интересно и приятно от тая вече. Ясно да почна, че много се радвам тук да видя свои учители от детската градина, от основното училище Христо Смирненски. Без учители сме за никъде. Нали? Деца, не го казвам, защото и майка ми е учителка, но наистина учителите са тези хора, които могат да вдъхнат искрата на познанието в тебе. Спомням си точно тук в сградата на читалището, тук беше подготвителната група на детската градина, имаше едни шкафчета. Тук съм започнал своя съзнателен живот, така да се каже. После и детската градина Детелина и самото училище Христо Смирненски. Радвам се, че тук има много мои учители. Тогава Зарина Озунова, която ми беше в първи учебен ден, в първи клас ме посрещна, баля си бунтите с любов. Разбира се, Леля ми, която беше преподавател по български език. Господин Марков, който не е тук, но има негови родини в залата. И аз държа много на него като човек, който ме запали към историята, географията и родното място. Изключителен човек, мисля, че всички го познавахте. Няма да изреждам всички учители, вие сте госпожа Славкова, госпожа Тушлева и така нататък. Благодаря ви, че сте тук, наистина съм много развълнуван. Пазя прекрасни спомени от моето детство тук, от моите първи ученически години. И както казах, винаги се връщам с удоволствие към Ветрен дол и правя всичко, което е по силите ми за него. Правя герб на селото, знаме на селото, знаме на Зенит Ветрен дол, сайт. Всичко го правя абсолютно безвъзмезно, с голяма любов и признателност към родното място, което смятам, че ме изградило като личност. Сега на другите представения, които минаха вече в София, в Пазарджик, това, което ще бъде в следващата седмица в Пловдив, аз ще кажа няколко думи, разбира се, за Сашо. Казах и пак ще кажа в Пловдив, когато е при нас, но сега решихме, че ще е по-интересно и ще е по-интерактивно вие да разкажете ваши спомени за момчето
Сашко. Ще е интересно, ако някой от вас така каже някакъв спомен свой за него. Нещо, което си спомня. Имате ли така какво да споделите с нас за него? Да, ще я кажа последния че. Значи, няколко дни научих за това мероприятие, така че не бъдеш шоса. И много често в дните съвръщах аз назад от години. Наистина, Сашко беше наш ученик. Непосредствено съм го наблюдавала от мъничък, от както се е родил. И сега ми е много приятно, това малко дете, което съм виждала някога, този ученик, който е бил наш, сега да го видя толкова голям, пораснал мъж, хубав, красив и непрекъснато ангажиран с нещо. Непрекъснато. Но трябва да ви кажа, че той такъв беше мъничък. Значи като мъничък, не знам дали някой си спомня, освен неговите родители, той мъничък беше може би във втори или в трети клас, но той решаваше, че ще пише книга. Да, и е пише. Много бяхме така радостни от този факт. Някога нашето образование беше прекрасно. Просто ние непрекъснато живеехме с училище. Това беше нашия втори дом. Те непрекъснато взимаха участие, децата. И аз изобщо не съм изненадана от това, което днес той ми представи. Толкова и аз съм развълнувана, радостна, доволна да го видя, ето сега осъществил онези свои мечти. Но той непрекъснато правеше нещо. Той пишеше книга. Той правеше клубове. Да играят танци, да се събират. Той правеше... Абе, измисляше се всякакви неща. Ще забере с учениците си, защото аз съм го учила в началното училище. Ще ги събере и ще проучи къде има нещо да се прави, да се работи, да помогне на възрастните хора, например да се събират дърва. Това сега може да не изглежда чудно, но за едно дете във втори-трети клас да му дойде на ума това да прави. Няма какво да се чуди за дължни дете. Изобщо повтарям, не съм изненадана и съм много удовлетворена от това. Но аз се радвам да продължава се. Благодаря. Благодаря. Това е начинът да живееш истинно. Бъди здрав и силен и улитай на хората. Благодаря. Само да кажа, книгата, която пишех, беше за дядовците. Тя беше за Винетуго, тогава че е тук. Мечтата ми беше да отида в Америка и да помагам на индианците. Още си ги пазя тия тетрадки, където сме започнал книгата. Нали? Още не съм я издал, нищо не се знае. Но се надявам да си усеща мечтата да отида в Америка, защото все още не съм. Издавай книгата за Винетуго и дай да ме лагам. Благодаря на директорката на училището, която е тук и ми уважи, Нина, която е съученичка на сестра ми. Нещата са много съвзени. Варно пък е също съученик на сестра ми, според сме приятели и се помагаме толкова при футболния клуб и местото. Някой друг иска ли да каже нещо? Заповядайте. Госпожа Петрова, моята Леля да представя. Аз като Леля и като преподавател по литература 3-4 години в нашето училище преподавах литература български и малко история. Просто искам да кажа аз няколко думи. Най-напред
защото го чувствам като мое дете. Той растеше в Борислав и с моята дъщеря и Ина. Винаги бяха заедно с моите родители, даже и сега над теглото ми са снимките им, как духат тортичките, нали, по случай малки. И сега вече, нали, радвам се, се гордея и аз също, както Шева. Когато прочето биографията ти, а аз я знам отлично, но кога си роден, какво си учил, нали, къде е, какво си завършил. Обаче аз останах много приятно изненадана и се възхитих от това, което, от твоята богата биография. Ми ти си всестранно развита личност. И се възхищавам и си гордея. Да, направо. И как намираш то време толкова? Къде толкова време намираш да се развиваш така? Просто се гордея, се сочната дума се възхищава. Много богата биография. Радвам се, Саше, за тебе. Сега с моя син, така сме, колегали сме, говорили сме на литературни теми и знам аз като учител по литература, това господин Михайлов знае, първият въпрос, когато се разгледа на лирическо произведение, първият въпрос на учителя, какви чувства вълнува лирическия герой или автор, нали? И обикновено любов към красивата природа, любов, признателност към майката, любов към любимата, нали? Това са силни чувства, когато напираш душата ти и ти ги изливаш в стихове. А може и песимистични стихове да се получават понякога, защото живота има и хубави, прекрасни неща, има и трудно. На представянето в Пазарджик Порито каза, че поетите обикновено пишат от любов и от мъка. Сега Сашо ще каже, това е поет, аз съм прозаик, той ще потвърди или ще отрече това. Да, ама ние сме говорили с него на тази тема, когато душата ти е изпълнена с много болка, с много мъка, ти изливаш душата си в стихове, напират тези чувства от тебе, а трябва да има и дадба, нали? Така. Но дойде ти вдъхновението и ти пишеш. Аз не съм писал в стихове, но моя син от равна детска. Това се прави за него. Да, така, сега, аз прочетох стихотеката, не може да я прочета. И сега аз си харесах едно стихотворение. Стихотворението се казва Скомен на страница 12. Мога да го прочета? Да, може, нали? Чувам вятъра да плаче, сложите на този пряс. Пъча му тихе, но обаче с него заедно плача аз. Морето гладко и спокойно, изгървайте е прекрасно. Слънцето е сякаш тройник, микът ме раздява ужасно. Няма граници в небето, няма и за нас дори. Лунната пътека в морето, о време, можете ли си спри. Нощта безвестна и чудесна. Прекрасна в нея беше ти, падаща звезда за миг проблесна, стопи се всичко с първите лъчи. Това си отворени до царета и освен това прави ми впечатление едно друго си отворение. Малко е песимистично, но случва се, както казвам, живота не всичко е прекрасно, понякога, нали, напида чувства на мъка, на болка, нали, и се изливаш на стихове. Стихотворението няма да го чета, но то не толкова е песимистично, колко е реалистично, защото той на страница 104-та сяко стихотвори. Знаеш го, нали? Има така, но не го знаеш. Това ми направи впечатление. Все надежди за промяна, а в същата прегана. Всяко начало да повява, всяка радост изгрява. Всяка дата отминава, всеки спомен на предата. Има малко песимизъм, така ми се струва, не знам, според мен ти ще кажеш, но аз от сърце и душа ти пожелавам, аз и това ти носи от Господи,
да продължаваш, да се развиваш, да пишеш и твоите стихове да бъдат да дадат от тях любов, светлина, нали? И да се радваш на живота, но бъде всичко да си живи. Обичам те, моля за те! Неля ми, която също е била малко, която също е била моя учител и да кажа нещо, което тя казва ми се странно развита личност, поне след като ми трона е тук, тя беше в немската гимназия, която също ми даде много. Аз за това говорих в Пазарджик на представянето. Това, което се шегувахме тогава, ти влизаш от немската в Пазарджик, нали, с някакви интереси. Ставаш много странно развита личност, но излизаш странно развита. И вече ще поема университета. Това, което прочетохте, прочетохте като спомен, всъщност е заповедено от Невската гимназия в Пазарджик, където Евка Димитрова ме защити, защото щяха да ми изключат. Не са толкова добър като всички говорят за мен. Имаше един такъв случай, за който наскоро децата ми научиха и казват, ти си бягал от вкъщи, как може такова нещо. Но тогава наистина бях доста разочарован и тръгнах с нощния влак за Бургас. Отидох на July Morning, 1994 година. Да, и затова този спомен, също това стихотворение, писах на Бургаската гара, след като се върнах от това място. Като същото време родителите ми се чуеха къде се ми търсят и ме търсиха в целия град, при ми издирваха с полиция. Така че, пак е интересна случка. Човек би искаш нещо. Да, давам думата сега, след като хубава вечер на всички. Част от вашето време е момент за брада. Ще бъде кратичек. Аз се не също определено дете продавам. Не съм в първа младост, но тук има четири човека, които ме учили мен. Първият човек, който ме е учил мене, беше моята майка. Тя първо беше дошла като учителка тук в Петрендолу. Научила ни е на толкова много неща. Тя беше казана по днешно, беше на този човек. Тя беше нови идеи, нови неща и всичко по една, както казвам ние, това не беше. Смесвам си се на нея и участи и резултати са били много добре отгодавани. Работим заедно. Желайте е успех и горе. Сетих се за друго нещо, като господата ще ви каза, че съм измислял нови идеи. Първото търговско предприемачество от мен, защото аз голяма част от работната си сфера работи като търговец, беше да купя едни полски тетрадки и да ги продавам пред магазина на училището, на учениците. Да. Тогава нямаше закони, но това си изкарах първите пари с продажба на тетрадки и такива материали. Аз си спомням тази книга за индианци, спомням. Добре, някой друг? Кое казахте за тетрадки? Също ще се върна към далечната 1992. Ти едни тетрадки, първо, защо не си ги донесъл, както на предишните представения? И второ, разкажи нещо повече на хората за тях. Ами, не ги донесах, защото искам всяко представяне да е различно. Аз съм в София ги бях донесъл, Пазарджик ги показах. Тези тетрадки бяха моето място, където издирвах вдъхновението си през различните години. Първата се казваше Сълзи в дъжда, втората Изгубен в дъжда, третата Нови страници в дъжда. Така че явно въргал доста дъжд, докато са написани. Но истината е, че те са събрали вдъхновението ми през тези 30 години. Когато се появиха новите технологии и телефоните, вече се пише в бележките на телефона стиховете, когато пътуваме във влака, в самолета, навсякъде. Така че тези тетрадки и тяхното съхранение до сега позволиха да излезе тази книга. И ако се чуете, защо тя не се казва дъжд, нещо свързано. Ще поговорим за своето. Ще кажем след малко. Да. Кажи на хората, какво ти е, понеже с Бори Тупетров говорихме
Ето тук жената и тя казва, какво те вдъхновява теб да пишеш стихове? Ими, трябва да имаш муза и трябва нещо да, да се случи. Или да си разочарован, или да си обиден, или да си влюбен. Такива неща. А хубави поводи? Ми по-рядко. Аз имам и такива весели стихотворения, нито едно не влезе тук от редакцията на Георги Гаврилов от издателство Скрибенс. Когато са по-весели стихотворения, те наистина не са толкова хубави. Аз така смятам и Борислав Петров това сподели. Помниш ли първото си стихотворение, първото си излияние в стихотворна форма? Ами да, помня, то беше написано на, на Гара Варвара. Можеш ли да го... Не на Гара, не трябва на Гара Варвара, така се... Можеш ли да го изрецитираш? Не, не мога. Истината е, че от всичките си стихотворения, тук в тази книга има 101, иначе те са три пъти повече, наизуст знам само едно. Това може би е така, защото когато се, когато се вдъхновиш, изливаш всичко на листа и след това то си остава там. Обикновено е така. Но добре, че имате тетрадки, съм ги записал тия неща, защото след това няма да ги помня. Даже аз изненадвам от някакви стихотворения, които излизат през годините, дали на тетрадка, дали някъде електронно. И ги виждам и казвам, аз това съм описал, какво да съм си мислил тогава. Книгата, издателство Скрибенс, 127 страници, 101 стихотворение. Разкажи нещо повече за корицата, хората сигурно ще се чудят какви са тия неща на корицата. Ами, както говорихме за дъжда, аз първо мислех наистина да бъде свързано нещо с дъжд, но моят издател каза, че това е нещо много тривиално, много често използвано, че трябва да търсим по-интересно заглавие. На мен ми хрумна пътуване в мислите, защото, защото цял живот пътувам и пътуване в моите 30 години е тази стихосбирка. Така че пътуване в мислите ми беше така работно заглавие, но издателят не се съгласи с това нещо. Каза, че трябва да има нещо по-интересно. Така ти нали се занимаваш там с една наука за гербове, така се казва. Хералдика. Аз също от 2006 година съм член на Българското хералдическо и медицинско-лошото общество. Хералдика е науката за гербовете. Бях редови член, бях секретар, член на управителния съвет. В момента съм председател вече в трета година. И се занимавам с гербове, така че хералдика беше първото заглавие, което е хрумна. Трябваше да бъде свързано с нещо, понеже в стиховете има много чувство. Това ще да бъде хералдика на чувството. И след това художника Ненко Атанасов, който е много добър мой приятел и преподавател в Художествената академия на София, измисли тази корица, която всъщност показва различни щитове на гербове. Това са реални щитове, които се използват с хералдика от 11 век до сега. И различните цветове и различните емотикони, които показват различни емоции, архетипи. И така се появи хералдика на чувствата. Реално такива гербове няма, няма как да има, но за целта на стихосбирката те се получиха добре и това позволи аз да я разделя и на различни цветове. В хералдиката има 7 цвята, 2 метала, така че стихотворенията не са подредени хронологически от 1992 година до сега, а са подредени според цветовете и какво те символизират. Вие ще видите, показва нещо толкова, показва нещо. Аз ще се питам, ще знам и за това. Станахме също прави с другото, хубаво ще станат прави как едно представяне на книгата на Жоро Тошев за великата българска актриса Светлана Манева. Тя през цялото време там говореше права с уважение към хората. Така че ние се забавихме също с това време. Как се почувства, когато държеше вече в ръце книга? Какво беше усещането? Това беше на ръба, както каза Ненко Подошко Кънка, Саша Пучин и факт, нали, докато излезе стихотворението, защото представянето беше за 26 октомври, ден преди рождения ми ден, на Димитров ден в София, кино Байкова. На 25-ти аз си взех книгите, т.е. аз не знаех дали ще излезе до първото представяне. И отидох само до издателството, до печатницата да взема първия тираж, който за радост се изчерпи. Това е втори тираж, който виждате.
Така че бях на ръба и щях да получа инфаркт. Като я видях, не може да повярвам, че е истина. Самото му представяне в кино Лайкова в София беше пълно, както сега. Бяха дошли неговите приятели от любимата мера, от любимата ти група и любимата ти банда. Остава, да. Мишо. Миша Илиев от Текстус. Да, Миша Илиев. Беше много, наистина много... Симеон Бонч, от малко тази да. Чете стихове. Ти спомена от девет кажи на хората за деветте свята и двата метала обясни. Защото това е все пак нещо стълно специфично и... Аз наскоро си купих една енциклопедия на цветовете, да науча още повече за тях, защото човек се учи докато е жив. Така. Аз съм на този принцип, че независимо колко си голям, колко си учил, колко образование имаш, ти винаги можеш да се научиш. Можеш да се научиш от едно дете, можеш да се научиш от един възрастен човек и от случайен минувач дори можеш да научиш да получиш познания. Не случайно и моят слоган на герба е сила чрез знание, защото аз мисля, че знанието ни дава сила и ни помага да устояваме на превратностите на живота. Какво си да кажеш? Да кажеш всеки един от тези цветове. Цветовете в хералдиката са метали. Двата метала са всъщност сребро и злато или бяло и жълто. Като тези метали не трябва да се смесват. Т.е. в хералдиката това е първия канон, първи закон, ако щете. Не можеш да сложиш бяло върху жълто или жълто върху бяло. И затова гербовете, с изключение на герба на Ватикана, да кажем, всяко правило си има изключение. Единствено герба на Ватикана, да има бяло върху жълто. Така че това са двата цвята, другите зелено, червено, синьо, пурпурно, черно. Може да ги откриете в стихосбирката на различните цикли. И там е обяснено всеки един цвят, като бялото отворих, един от двата метала, които не трябва да се смесват с другия, както казах. Той символизира благородство, откровеност, мир и искреност, също така чистота, невинност и справедливост. Асоциира се с луната. Луната е също част от моите стихове. Направихме си един експеримент с Георги Гаврилов от Скрибенс. Най-много думата Луна се повтаря в тази стихосбирка. Просто като търсихме, има и няколко други, но Луна я има. Вятър също, моля, защото съм от ветра долу. Имах един приятел от София, аниматор, който сега живее в Германия. И тогава си пишехме писма, нямаше още интернет. И той ми пишеше стихотворение до момчето от дула на ветровете. Много ме впечатлило и аз така го заглавих, нали, тук събитието, че момчето от дула на ветровете ще представи своите чувства, хералдика на чувствата. Всеки един цвят, аз няма за всеки един цвят да ви чета какво символизира, вие може да го видите и в стихосбирката. Но идеята беше всеки цвят да събере стихотворенията, които най-много му пасват като чувственост и като символика. Защото хералдиката е наука за символите. Дали чрез цвят, дали чрез някакъв символ ти изобразяваш... Кой цвят преобладава теб и в душата ти? Но той се виждал, аз не съм вече със зелените изкрани. Случайно и зелените... Зеленото е първият цвят, издателят ми каза, защо почваш с зеленото, при положение, че са металите, али трябва да е първо злато и сребро, а ти почваш с зеленото. Какво символизира зеленото? Символизира надежда, изобилие, свобода, радост, промяна. Аз обичам промяната, създавал съм промяната и в детската градина, и в училището, и в детската гимназия, и в университета, и в работата, които съм бил. Винаги съм обичал промяната, да извършвам промени, да променям пейзажа около мене, защото мисля, че това обогатява хората и дава една друга стойност. Трябва да направиш хералдически герб на книгата. Как би излезло той? Ами това е мой герб, който е на задната горица. Така би излезло. Така би излезло. Той всъщност събира всичките тези чувства, всичките тези стихове, мисли, пътувания, дъжди. Добре, аз избрах да ви прочита това, което веднага аз си хареса. То си казва 18 аз. Аз ще кажа, ще разкажа за него.
Аз съм пришелец, красив дъжд. Аз съм брухо, топло слънце. Аз съм шаман, древна билка. Аз съм странник, нощ друга. Аз съм чужденец, непозната улица. Аз съм кентавър, позната болка. Аз съм икар, прикършени криле. Аз съм поет, объркани стихове. Аз съм романтик, случайни срещи. Аз съм гадател, грешника. Аз съм мечтател, умиращи мечти. Аз съм приятел, верен, предан и лоялен. Това е вярно. Аз съм китарист. Това не е вярно. Аз съм меломан, непознати звуци. Аз съм пътник, без посока. Аз съм пътешественик, из душата. Аз съм авантюрист, риск, скрила. Аз съм човек на колела. Добре, разбрахме какво си 18 пъти. А какво ли си? Не съм скила. Пробвам два пъти, паднах няколко пъти, не ставам за скила. Въпреки, че съм туризма, нали, като ходя на Банско, Боровец, Пампорово, така да кажа карме ски, не ми е това. Добре, Саши, хората са тук. След малко тези от тях, които вече имат книгата, ще прочитат или там, когато решат и им остане време. Но ти, какво? Хайде, трите неща, които ти би искал да кажеш на хората с книгата. Кои са те? Мислил ли си за това? Какво искаш да кажеш на хората с книгата? Не, не съм често казал, даже сега се замислих като на попита. Аз реално се направих подарък за рождения ден с тази книга. Бях решил, че трябва да издам книга, да ги събера тези неща. Мина цяла година, докато работим върху нея. Наистина имаше доста различни моменти, както инфарктния в края. Но общо взето аз имах нужда да издам книга, нали, както стана ясно още от ученик. Това ми е била някаква мечта и се сбъднах една моя мечта. Интересното случай е, че освен моите роднини, познати и приятели, книгата я купуват и напълно непознати хора. Което за мен вече е първо странно, второ начинът по който те я възприемат, както и моите приятели, които споделят след това любимото си стихотворение, защото те го виждат по друг начин. Обаче аз, когато съм го писал, съм го чувствал по един начин, а когато те са го видяли, го чувстват по друг начин. Това е напълно. И вече стихопирката живее своя живот. Да, тук нататък всеки може сам да си прочете, да си избере, да си хареса или да не хареса някой, да не си напълно нормално от всички тия стоп. То и аз не си ги харесвам всичките, но то ми издате да ги е вкара. Има много други, които аз си харесвам, но не са влезли вътре. Те са субективни, аз това му казах, нали, аз нямам такова его, че да държа на 100% всичко да бъде издадено. Ти прецени обективно какво си заслужава, нали, вече трябва неговия опит. Също искам да кажа нещо, ако не начинам сценария. Не. Господин Спасов, Георги Спасов трябваше да бъде и на представител в Пазарджик и тук, нали, го обявих ми на двата плаката в събитието. Той се извинява, че не може да бъде по здравословни причини, на сина му с него е в София, но той беше един от хората, които ми дадоха тласък да пиша. И за това първото стихотворение в стихотбирката е първото ми публикувано стихотворение във вестник Дебютант, който се издаваше от Георги Спасов през 92 година в Пазарджик. Той го публикува и аз като видях мое стихотворение във вестника тогава, сега значи става нещо, това е не съвсем безнадежно. И аз си позволя да ви го прочета това стихотворение, да се върнем в 92 година. Това се казва Мимолетност. В разпилени клони вятърът нашепва страдалческа безкрайна песен, но даже единствен лист не трепва в дълбоката прозрачна есен. Тъй се мрачно минало в нощта, а бъдещето светло в деня примира. Не ми е нужна помощта, когато сърцето на птицата спира. Черно и бяло в мен се преплитат, а синята птица в небето лети. И черните гавани в полето залитат, ще има ли радост, питаш се ти. Морето бушува в моето сърце, вълни като коси тъжно се вият, и откъсна се едно самотно зранце от пасовете, що лицето ми бие. Така че благодаря на господин Спасов. Той си беше написал и специална реч. Той беше написал.
написал нещо. Той беше написал, да, ако позволите, ще го чета и ще... Аз ще отключите само да го открия. Една секунда. Сашо е прав, че от една книга, един филм, от една песен, всеки от тази има това, което може. Така че всеки от вас ще вземе различно нещо от книгата. А тя вече наистина живее своя живот. Ние казахме, че другата седмица това ще представи в нашето дружество в Пловдив. Аз ще представя книгата, там ще представим и на местните, на местната общност, но ще участва и на планиране на книгата. Така, господин Спасов му е написал следното нещо. Записах си някои заглавия и основния ми тезис. Датирането на стихотворенията ти създава представата за един интимен дневник през годините, документиращ различни състояния на духа, а така също и различни творчески търсения, успех в презентацията. И човек като господин Спасов, това звучи наистина, наистина много, много мотивиращо. Нещо би ли прочел? Още едно нещо, което ти решиш на хората. Нещо, което ти е любимо. Ами аз казах, че датирам стихотворенията и наистина това някои хора много ги впечатлява. Мястото, където е написано, датата и часа. Аз го писах в тетрадките и сега ще ви прочета едно, което е писано във Ветрен дол на 11 ноември 1995 година. 16-15 часа, когато почнахме представянето. Останки, се казва. Танцуващи сенки спират дъжда, сърцето в кълта се подмята. Изнасилва слухът и тишина, с отрязани пръсти лесно се смята. Това е повещо всяко отключение. Така. Мисля, че имаше още една, ето, Ветрен дол. 20 юни 1997 година. 0 часа и 27 минути. Никога да поведете и да слушате, не може да ви кажа. То се казва на покрива на моята лудост. На покрива на моята лудост студът погръща празна самота. На покрива на моята къща строи дим, изпълнен с топлина. Обелки въздух мокри дишат, гладът си тегли бяло шум. Стаи, барабани не миришат, плъзнали и ситен хиподром. Разминали се камък и стъкло, обхванати от време на раздяла, лицето му умно на покрива било, а скалата от тежестта му рухна цяла. Това е, аз не искам да ви отечавам повече с четене, вие можете да си прочетете и си изберете до нашето творение. Аз последно, което искам да кажа, че Хералника на чувствата и Сашо всъщност се участва в един проект за аудиокнига, който се казва Боже да си ти. Посветихме го на незрящите хора в България, тъй като те са много специални хора за мен. Сашо избра всяко. Да, и така, всяко, да. Но затова още не сме го обявили официално другата седмица. И по този начин книгата ти също ще има свой живот. А от нея хората ще вземат всеки толкова, колко може да носи и да разбере. За мен беше огромна чест да съм тук с вас. И ви желая да сега ме може да на годишни празници, а сега ще ти кажи нещо на себе. Ами, да ви кажа, наистина в лудницата, София ми беше голяма лудница, която представя, аз ви казах защо, нали, в последния момент всичко, но се получи много хубаво, защото най-старото кино в кино Лайкова, което е на 100 години, с много верни приятели от София, от Пазачи, които са ме подкрепали през годините. Много ме вълнува това, че изпълнители като Свирен и Георги от Остава, Миша, Илиев, от Exitus, както и Димитър Стоименов в Пазачи под Voice and Fingers, както и Керан от Керан и космонавтите в Пловдив в следващата събота. Всички те пеят за мен без да искат един лев. Нали, значи това показва, че явно нещо съм направил и хората, които идват, нали, вече над 200 човека на тези три мои представяния, като да кажа какво предстои след това, което днес се случи, което беше много емоционално за мене. На 5 декември
вторник ще бъда на планиране на книгата от 5 до 6 часа, до 7 даже, на щанда на издателство Scribens, където също ще се срещам с читатели, приятели, ще давам автографи. На 9 декември на Света Ана бъда в Пловдив. Между другото, това също е интересен факт. Първото ми представяне беше на Димитров ден, второто на Света Екатерина, в Пловдив на Света Ана. Днес дали е някакъв празник? Вчера беше. Празник е, че си дошъл да представиш книгата си. Да, другото, което искам да кажа, аз днес успях да подаря две бройки на библиотеката в Пазаджик и две бройки на библиотеката в Ветрен дол, така че тези, които искат, могат да си я вземат и да четат от нея. Също и на Кино Вайкова библиотеката подарих, иначе има и в Националната библиотека Кирил Методи, защото днес са продължени за това нещо. Благодаря на всички, че дойдохте. Наистина беше много важно. Не съм очаквал пълна зала, честно си казвам. Заслужено. Да. И се надявам да се виждаме по хубави поводи и да има повече култура във Ветрен дол. Всеки писател, който се представя произведението във Ветрен дол, даряваме нещо да го напомня за Ветрен дол. А тъй като ти си от Ветрен дол, решихме да ти подарим една замечателка. Заключи се, добре дошъл от нашата. Благодаря, Троманца, благодаря за гостоприемството, благодаря и за всички сладки, кафета и всичко. И сега ще изпълним фолклорната група, ще изпълним и за хората. Благодаря. Чакай, чакай. Филип, чакай. Да? Ани, нещо ще да кажа. Аз искам да поздравя всички Ветрен долци, че имаме такъв човек и че представя книга в Ветрен дол. Но искам следващия път да се съберем отново, тъй като Сашо е голям пътешественик. И страшно много места е обходил. Страшно добре представя туристическия продукт в цяла България. Така че да се надяваме следващата книга да бъде свързана нещо с туризма, където той има страшно много впечатления, много идеи, много иновативни неща прекарва в този продукт туризма, така че да се надяваме следващия път да се съберем за нова книга. Дано. Всеки, който той ни си представя книгата, винаги сме го помолили нещо да напиши за Ветрен дол. Саша, ако дойде вдъхновение да напишеш нещо за Ветрен дол, аз ти обещавам, че ще го изпиша на една от стените. Значи аз имам една идея, понеже знаете, че направих герба и знамето на Ветрен дол. Това, което липсва, е химн. Така че аз бях помолил братовчетни Борислав Петров да напишем нещо заедно. Ще видим дали ще се случи, дали заедно, дали по-отделно или аз ще го напиша. Ще мисля, че Ветрен дол заслужава един химн. Айде, дами! Što mi se gore Beli le dove
За празниците с тази песен поздравявам всички и желая много здраве. Я кажи ми, о, Влаче Лебяло, о, де идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми дворе и не чух да се върна, мама.